не. Аз и там имам место, бе. Верно. Да, едно време, помниш ли до блока, имаше такова пункт за връщане на шишета. Мога помня толкова речи. Много назад. Това в Малшевци, бе, на Вела Чорбовата. Аз не знам коя Вела Чорбова. Не знам. Там бе, до блока, той е един блок. Да, бе. Там нали прикрадоха ладата си, мисля, коя взехме и там намерих. Там, точно срещу блока има место. То там е такова паркинг, татки къщи има ли път? Не, те са правят кооперация, тя е направена, но сега ще видим. Там ли се лапка ще има мръсите дядо? Па и там, и там. Айде и тук да го налапим. Тия тук заедно. Ама се чува дали да се местят там да живеем или да си останем тук. Това е много богат. Тук сега се свикнах. Какво? Не на Витоша, На Витоша не е.